Здравейте. Специално за тоя ще покажем един бързо. Значи взимаме, това е куката. И основната. Това е един. Два. Три. Е достатъчно. Няма нужда от повече, може да се направят 4-5. Обръщаме от другата страна. Обръщаме от другата страна. Правим този клуб. И пак. Един. Два. Три. После да затегаме. Един е възел готов и след това издърпваме просто от другата страна. И стягаме. Се получава това нещо. Показвам го с дълга корда, за да се вижда. И това е. Сам е куката. Ако е спортната корда, се нарежда по-добре възела. А понеже не се вижда, затова го направя с тази дебела. Това е възела.